Здравейте хора, добре дошли на моят канал Robot Girl и днес ще ви покажа ново място в Brookhaven. Не знам дали го знаете, но аз днеска го разбрах. Да, докато играх. Така, сега ще ви покажа къде се намира. Така, така. Опа. Слагаме си нещо, с което да стигнете, защото смисъл пеша няма да е много удобно, защото ще е бавно. Така, първо, както... Опа, стой забравя да ви кажа. Само фаровете си пусна. Така, първо трябва да минем през аеропорта и замъка и виждаме ето такава дупка. Слизаме. Стойте, че съм малко неопитен с шофьор. Така, без шофьорска книжка. Сега вървим. Скачваме се нагоре и... Вижте какво виждаме. Мола и бензиностанция. Просто аз когато влезнах в това, аз викам и после когато влезнах и виждам мола и направо имам изпирка и в следващото видео, ако искате част 2, ми пишете долу в коментарите, ще видим какво има. Ето в далечината. Опа. Да. Ура! Сега, има и друг път. Ето тук през този тунел можете да минете. През замъка и през този тунел. Можете да минете. И това е. Чао, абонирай се.